Здравейте на всички потребители! В този клип ще играем Minecraft, както виждате, с MCP Master. Да, ето. Вау, това лети. И ще си направя нещо като поредица, може би. Знам, че имах и Minecraft, да Dragons BG. Само че отдавна не бях снимал. Там вече намерих 16 диаманта, още от тия 9. Не мога сега да ви го смятам. А иначе, колко бяха, бе? Май бяха 17, не знам. Да кажем, че са 16. Значи 6 плюс 9 е... Това е 15, боже. И още едно отпред пък аз. Едно съм тъп. 25. Така, 25 диаманта. Значи имахме. И нека да започваме с поредицата. Исках нещо да кажа преди. Сега ще кача един клип. Тоест исках да кача, само че не успях. Лапа. Сте сменил. Какво? Сега ако там намеря диамант, просто умирам. Там има тики, които ще са ни от нужда. Там има вода, която не ще ни от... няма да ни от нужда. Не ще ни от нужда за кофа и после това, но това вече ще е във втори епизод, може би, защото сега в първи ще намерим айран. До някъде съм сигурен, защото в един епизод може да намериш айран. Искам само да си таковам. Не. Ще си усетна тук телепорт. Аз трябваше да си направя една братва, ама сега чупа това и после ще направя. Не ми трябва, Къде си? Така, права. Още така. Крафтинг. Това е UHC. Ма не е UHC. Така. Слагам един крафтинг тейбъл тук. И изправям един телепорт. Това знаете, че не е чит. Изправяме тук след spawn point. Правим си това. Правим си това. Две кирки си направим вече. Сега чупим малко от такова. Там има кол. Суп. Там има овца. Суп. Супуп. Вау, как се удари. Минути стана клипа, че аз там докато обяснявам неща, 3 минути. It's a Michael! It's a Michael! Няма да убивам, защото без това ще игра написва. Който иска се дойде да се... там има овца. Дано да не си Откъде се взе, бе? Добре, да само иска да шега го направим. На шега, бе! Окей. Не представя. Fucking shit. Fucking shit. Поначе айтемите са ми тука. И ще видиш какво ще направя. Айде ми ти ги няма супер. Тука. Ти убили! Смутаняк. Чакай, аз от какво беше такива? Аз умрях това. Така, това сега няма се отправи отдолу. Гадо, ще трябва да правя нещо. Не ми гледайте, нещата тук са ми официални офис. Не бе!
Така. После може би ще играме. Не се ли досещате какво означава? А досещате ли какво е това? Не. Не, това е Hypixel. Първо ще играме Hypixel. Може когато най-накрая открия защо не ми дава да си направя канал в YouTube на компютъра ми. Когато го правя, вече снимам на Hypixel там. Там ще снимам на PvP България. Чакай, PvP България с... не знам. Ще снимам и на двата, ако имам нужните неща. Ти базикаш ли се? Добре, как? Не знам защо. Аз и Shadow... Тоест... Говоря като Shadow Fox, смисъл... Седно. Добре, значи, сега. Отиваме в онази мина там. Аз защо съм на какво съм? На какво съм сега? На какво съм? На майнс. Опа, той тряска ми беше на вратята ния. Тя е много тръскания и тя се тряска като мармалад в кремвършка. Няма рима, знам. Добре, да има рима, защото има рима. О, не. Ко? Мангалска. Не, базикам се, бе. Аз в клиповете не говоря глупости, бе. Но в другите неща говоря глупости. В клиповете как ще говоря глупости, бе? Това са тия, които ме гледат са пари. Пари на компютъра, като стана ще са пари. Ще искам пари. И ще ставам пари. Ще стана милионер. Само да си направя канал на компютъра ми. Ще стана милионер. Ще стана билионер. Ще стана трилионер. Ако има трилионер, смисъл, ако има такъв трилионер. И съмнувате тук овце. Уау! Тук може да си направя такова. Цял дворец направо. Само че гравел, това не ми се струва чак толкова безопасно. Поне да пуших това нещо. Защо паднах? Да паднах, за да си взема. Така, 4. Там да не умира. Боже мой, не умирай. Така го правиш, бе. Не ме правиш. Оу е. Хоп. Сори, дърво, обаче трябваше да те използвам. What the fuck? Все едно това съм си го правил аз. Тоест ти видях, че го направих току-що, нали? Или не? Не знам. Съм ви трябваше да се вие. Добре, как от всичко това не намерих един кол? Айрон, диаманти, банани, емералди. То емералдите са по-рядки от диаманта. Аз се опитвам да намеря диамант при лавата. То ми намира емералдите. Това за какво ми е емералд, значи? Това емералдите се използват за смот. Така. И тя не намерихме нищо, но може би до тук ще прекипвам. Чакайте само да видя колко сама. 9 минути, другия ми клип е бил 10 минути, така че ще изчакам още малко. Значи она там мина изобщо за нищо не ми трябваше. Аз Adventure. Значи тук изобщо няма да се правя дворец. Като гледам това, так сложа нещо, може да пропадне. What the fuck? Да стига съм говорил това. Това е така, може да се мина и тук дворец. Добре, какви са тези неща? Гледайте, значи тук има такова. Тук си...
Вижте, това или са показалци, или среден пръст. Да, показалци са това. Чакайте, третия пръст, палец, третия пръст, 1, 2, 3. Значи това е среден пръст. Това е третия пръст, този си е по средата. Значи той показва среден пръст на Майнкрафт бога. Сигурно на нощ. На нощ той ще показва среден пръст. Майнат гора. О, овца. Убивам тези овце и спирам клипа. И няма си правя интро. Клипват, защото клипват пак и ви харесват, понеже имам 14 абоната. Това интро или с интро или без интро няма значение. Просто да, клипвате просто трябва да са забавни или просто за забавление са клипвате, не ни трябва интро, за да си изкажем мнението. What the? Вижте. Чакайте, какво да чакате, бе? Аз ще чакам, чакай, бе! Аз мокни с това. Чакай, не спри с това, чакай. Пътека. Айрон, аз какво ти казах, нямаше... Да, фака, не трябва да стъпа, колко айрон има тук. Сега ако падна в лава, убивам се целия този джакпот. Значи бях много прост на Minecraft 14-ката да напиша 14... Първо, че да напиша 14.1 и второ, че казах, че никой не може да знае за какво е този клип. А то от заглавието си пише. Мисъл... Няма логика. И обираме това тук и сме готови. Спирам клипа. И да, това е за клипа. Аз клипа ви харесал. Очаквайте след този клип Hypixel. И бай-бай.